Словакия е против американските бази. Това заяви Андрей Данко, председател на Словашкия парламент и лидера на Словашката национална партия, който е част от правителствената коалиция. Андрей Данко заяви, че е недопустимо да се включват разпоредби относно възможността за разполагане на американски войници на територията на страната в предстоящия договор за словашко-американско сътрудничество в областта на отбраната. Ще настояваме, че в новото споразумение за сътрудничество с Съединените Американски щати в областта на отбраната няма да има нито дума за временно или постоянно присъствие в републиката на въоръжените сили на САЩ, каза още Андрей Данко. Той уточни, че министърът на външните работи на Словакия Мирослав Лайчак е в Съединените щати. Външният министър възнамерява да постигне споразумение с Вашингтон по текста на договора, който напълно ще изключи разполагането на американски части в републиката. Страните от НАТО, в които Словакия е член, са свързани с Съединените щати чрез двустранни споразумения за сътрудничество в областта на отбраната. Степента на взаимодействие между тях варира. Словакия принадлежи към държавите от Алианса, чието население отхвърля възможността за укрепване на националната сигурност чрез създаване на чуждестранни военни бази.